Гърбът ти е обърнат към слънцето на Елуар. Приятно запечена франзела с меко крайче. Има колене любими на Тулус Лутрек, но той пренебрегва интелекта й. Баща й е сигурен, че тя го притежава. Той от своя страна, южна, е плод на есенин. Зъбите й притежават разноцветност, точки от паницата на Сисле. Когато се говори за нея, трябва да се подчертае: гърбът ти е обърнат към слънцето на Елуар. Гърбът ти е обърнат към слънцето на Елуар. Трябва да се подчертае: когато се говори за нея, точки от паницата на Сисле. Зъбите й притежават разноцветност. Той от своя страна, южна, е плод на есенин. Баща й е сигурен, че тя го притежава, но той пренебрегва интелекта й. Има колене любими на Тулус Лутрек, приятно запечена франзела с меко крайче. Гърбът ти е обърнат към слънцето на Елуар. Добър вечер, благодаря ви, че сте тук. Ние сме 4. В началото винаги е лесно, леко е. Не знаеш да ходиш, да говориш, да слушаш. Люлеят те в топли прегръдки, качват те на люлки, измислят ти имена, обличат те в пелена, пеят ти песни, слагат ти лигавник, хранят те. Дали очакват нещо от теб? После е малко по-различно, приятно е. Можеш да ходиш, залиташ, говориш наивно, чуваш, люлееш се сам, катериш се по дървета с люлки, имаш няколко имена и късаш дрехите си на шега. Пееш песни, крещиш химни, злояци. Дали очакваш нещо от теб? Следват неща непредвидени, измислени, досадно, не ти се ходи, търчи ти се, казваш, разбираш, режеш люлки, стреляш с прашка листата по дървото, имаш името си, не би го заменил, носиш къси дрехи, слушаш песни, изпети от някой друг, пушиш първия дим. Кой би очаквал това от теб? Всичко си идва на място, стабилизирано, ужасно е, стоиш на едно място, пирон, мълчиш, не разбираш. Нищо като люлка не съществува, дървото е дърво, името ти е безименно, би го заплюл, би се съблякал, музиката е шум, кашляш последните фасове. Трябва ли да очаквам нещо от мен? Достигнал си линия на равенство, неопределено е, движиш се между пространства, просторно е, всичко се люлее с завъртане, дърветата също, казваш се така както пише, преобличаш се редовно, няма музика, отказал си цигарите. Дали всички са очаквали това от теб? Накрая винаги е лесно, леко е, не можеш да ходиш, да говориш, да слушаш, слагате на люлееш се стол, люлеят те внуци, не си знаеш името, обличате в пижама, пеят ти песни, слагат ти лигавник, храняте. Разбираш, понятие като очакване не съществува.